брат. Другите призвати по-активно съм, не съм участвал, но и пред предишния директор Сибачиев да си говорили за тези палежи. Защо се втруднява работата по тяхното разкриване? Колко е трудна работата по тях, тъй като практиката е показала, че за извършването на такива престъпления не е нужно да участва специализиран криминален контингент. Това не са кражби на МПС-та или безразбиване. Палежите не се извършват от специализиран криминален контингент. Причините, мотивите за извършването на всеки случай са различни. При огледите на местно полицейско обикновено следи не остава, което изключително затруднява. И остава да разчитате на агентура, ако имате. Остава. Няма вече. Средствата използвате за разкриване, това си е отделно, ние разчитаме на служители. Да, само там. То прави впечатление. Тенденция, разбира се, че е притеснително, защото наистина по-голяма част от тези престъпления палежи стават навсякъде, не е само на територията на Сандански, но особено и последните дни там зачистих и върши тези престъпления. Мерки ви гарантирам, че ще проблемат. Така. Работи се активно по всеки един случай, не само по палежите, и по другите престъпления, защото много често извършването на други престъпления от едни лица води по последващи палежи от трети лица. Така че подходът трябва да бъде комплексен в работата, като цяло за туширане на и борбата с тази прокурата